Абсолютният лидер в областното футболно първенство отбора на Ракета Пресилец без много да се натяга победи във втория полуфинал тима на Бенковски Подгорица с класическото 3-0. Двобой на стадион Недел Чуколов започна с открита игра от двата състава. Още в петата минута Пламен Йорданов от тима на Бенковски пропусна да открие резултата, след като от няколко метра стреля право в вратаря Шиазир Мустафов. В ответната атака пък напречната града не позволи на Ракета да открие резултата след фалцово изпълнение от Валентин Василев ъглов удар. След бурното начало срещата продължи равностойно. В 21-та минута бърза триходова атака Пейчев Мустафов Белялов завърши с удар на последния над напречната града. 4 минути по-късно отново Белялов пропусна от изгодна позиция, след като получи удобна топка от Александър Петров. В 30-та минута вратаря на Ракета Шиазир Мустафов показа завиден рефлекс, след като изби фалцово насоченото от Пламен Йорданов към горния десен ъгъл топка в ъглов удар. Така се стигна до последните минути на първата част, когато футболистите на Ракета нанесоха своя удар и се оплетоха на бързо кошницата. 40-та минута, след изпълнение на поредния ъглов удар, топката бе избита към Георги Дамянов, който с топовен изстрел откри резултата, а минута преди края на полувремето капитана Сашко Петров с отсечен удар през куп от играчи удвои преднината на отбора си. След почивката, успокоени от комфортната си преднина, футболистите на Ракета отстъпиха инициативата на отбора на Бенковски и можеха да бъдат наказани, но Мехмедов, Златков и Еминов грешаха в завършващата фаза на атаката. Така се стигна до 88-та минута, когато Георги Дамянов забори неспасяемо в горния десен ъгъл топката от пряк свободен удар, отсъден от арбитъра Александър Ангелов за нарушение срещу Димитър Борисов пред наказателното поле и оформи крайния резултат на класическото 3-0. Така на 17 май от 17 часа на стадион Димитър Бурков отбора на Ракета ще срещне спор за купата на кмета на община Търговище Агроелит Макариопол, който победи в първия полуфинал с 3-1 отбора на Въбел квартал Въбел.